Здравейте, мили! Намирам се пред планетариум в Смолян. Едно място, на което съм била много пъти, защото много голяма част от живота ми е минал тук, в този град. Обаче сега дойдох отново, защото разбрах, че е обновен планетариума и има нови прожекции. Наистина са много впечатляващи. Ако ви остане време, минете да видите тези прожекции. В събота има даже една повече. Въобще не е скъпо, 8 лева е билетчето и едно от забележителностите в Смолян, които според мен трябва да посетите, ако дойдете в града. Другата забележителност е тази емблематична църква Свети Висарион Смолянски, една от знаковите в града. Друго нещо знаково, което мога да ви препоръчам, са Смолянските езера. Те не са така внушителни като Рилските езера, обаче пак са много хубави. Има много хубави заведения наоколо и готвят вкусна, много вкусна рибка, прясна риба, която ловят от езерата направо. Много е хубаво в Родопите. Добре сте дошли да ги почувствате със сърцето си. А с нощи, мили хора, бях в Старцево, селото, в което съм израснала. И ако ви кажа какво се случи, ще ви го кажа, само че в следващото видео, защото ми е необходимо време да обработя емоциите от снощи. Благодаря на всички хора, които ме посрещат така топло и тук в планетариума. Искаха да се снимаме. Много учтиви, много любезни хора. Въобще България ми се струва, че върви в една много положителна и възходяща насока.